Оздравях! Как да се върна в топ форма? Температурата вече е нормална. Симптомите като кашлица, хрема или болка са изчезнали. Започваме да се чувстваме по-добре. Острата инфекция вече е зад гърба ни. Сега организмът ни се възстановява. Какво се случва в тялото след боледуване? Не случайно след прекарана вирусна или бактериална инфекция, много хора продължават да се чувстват отпаднали. Тялото ни е изтощено, защото имунната ни система се е борила с причинителя. Чрез различни сложни механизми, тя е унищожавала заразени с вируси клетки и е неутрализирала токсините, произведени от болестотворни бактерии, процеси, които се нуждаят от допълнителна енергия. Платили сме и метаболична цена за треската. При хората всеки градус повишаване на телесната температура изисква 10% повишаване на основния метаболизъм, а нуждата от енергия може да се повиши с до 55% при борба с тежки инфекции. 80 кг мъж, например, има нужда от 250 допълнителни калории дневно, за да може да поддържа повишена температура от малко над 2 градуса по Целзий. Ако поставим това в контекст, същият човек има нужда от 168 калории дневно за работа на сърцето си. И още един негативен ефект. Този от директното вирусно увреждане на митохондриите, частите на клетката, където се произвежда енергията, необходима за всеки един орган в човешкото тяло. По-малкото енергия води до некроза, свързана с нестабилност на клетъчната мембрана. Освобождават се молекули енергия АТФ в извънклетъчното пространство, които имунната система може да възприеме като опасност и да настъпи вредна за организма в свръхреакция. Изводът. При борбата с вирусите и бактериите, както и за възстановяването си след това, тялото има нужда от енергия. Това означава, че трябва да бъде възстановена нормалната функция на митохондриите. А това е дълъг и сложен процес, нуждаещ се от подкрепа. Оптималната работа на енергийните ни централи е важна за бързото връщане на имунната система в топ форма, за да не дадем шанс на другите вируси или бактерии да се възползват от моментната ни слабост и да атакуват, разболявайки ни отново. Сега тялото ни има нужда да стартира и своята програма за самопочистване или детоксикация. Част от остатъчното неразположение след боледуване се дължи на това, че в организма ни продължават да циркулират отпадни продукти от борбата с патогените, както и остатъчни вещества от медикаменти. Лимфната система, черния дроб, бъбреците и червата трябва да работят активно, за да филтрират и изхвърлят ненужните токсини и алергени. Ако сте победили неприятна бактериална инфекция с помощта на антибиотици, сега тялото ви ще има нужда и от допълнителна подкрепа за чревния микробиом. Антибиотиците са много ефективни в унищожаването на болестотворни микроорганизми, но те действат като цунами, което залива организма и помита след себе си и част от полезните бактерии, от които се нуждаем. Проучвания показват, че курс антибиотично лечение би могъл да убие около 30% от приятелските бактерии в червата ни. Тогава на техните места могат да се настанят и агресивни микроорганизми, причиняващи диария и инфекции. И още нещо. Тъй като 80% от нашите имунни процеси се извършват в червата, ние трябва да се уверим, че сме попълнили редиците на своите приятелски бактерии. Как да помогнем на тялото си да се върне в топ форма? Ако по принцип сте здрави, просто трябва да дадете на тялото онова, от което се нуждае, за да произвежда достатъчно енергия и да поддържа собствената си система за възстановяване и самопочистване. Осигурете си поне 8 часа сън на ден. Проучванията са категорични, че сънят помага за ефективната работа на имунната система и за производството на антитела. Ящете здравословна храна, богата на витамини, минерали и омега-3 мастни киселини. Тя ще ви даде енергия, както и полезни вещества, които да укрепят здравето. Правилото «Храни се цветно». Пийте достатъчно течности. Те са важни както за детоксикацията, така и за цялостния тонус. Да не забравяме, че тялото ни е съставено от 60% вода. Движете се редовно. Така помагате на имунитета, раздвижвате лимфната система и произвеждате повече хормони на щастието. За допълнителна помощ за енергия и детоксикация, обърнете се към Regulat Pro Metabolic. Той съдържа концентрираната мощ на Regulat Pro Bio, допълнена с витамини от група B, фолиева киселина, микроелементи, минерали, витамин С и витамин D.
Засилената формула на Регулат Прометаболик увеличава нивата на енергия още на клетъчно ниво, за да помогне на тялото да задейства собствените си механизми за възстановяване. Изследвания показват, че Регулат Про подпомага функцията на митохондриите, енергийните централи на тялото. Резултатът – попълване на енергийните резерви, усещане за жизненост и енергия. Едновременно с това Регулат Прометаболик подкрепя дейността на сърдечната и ендокринната система, нормализира функциите на черния дроб и бъбреците и балансира метаболизма при наднормено тегло, високо кръвно налягане, повишен холестерол и кръвна захар. Естествените процеси на детоксикация в тялото са подкрепени и рискът от алергизиране е намален. За помощ на червата след прием на антибиотик, изберете Omnibiotic 10. Omnibiotic 10 свежда до минимум страничните ефекти на антибиотичната терапия и по-бързо възстановява увредената флора в рамките на 2 седмици спрямо 2-6 месеца без помощ от бактериите. Специфичната комбинация от 10 щама има способността да произвежда активни вещества, които действат срещу причинителя на диария. Най-добре използвайте Omnibiotic 10 още от първия ден на прием на антибиотик и продължете приема още 1-2 седмици след приключването на терапията. Тялото ви ще работи усилено, за да ви помогне да се възстановите, дори ако не правите нищо, за да подпомогнете процеса. Но това е като да се опитвате да ядете супа с вилица. Накрая сигурно ще успеете, но как и кога? Представете си колко полезно би било, ако тялото ви има нужните инструменти. Една своеобразна лъжица от полезна храна, почивка, движение и при нужда допълнителна подкрепа за енергия и чревно здраве. Подкрепяйте своето тяло всеки ден и бъдете здрави с Ведра!